Актрисата и модел Нели Чунчукова е родена в Пазарджик. Печели два конкурса за красота и един за модели. Работи за световно известни марки в Милано, Париж, Индия и Китай. Завършва курс по киноактьорско майсторство в Италия и снима в чужди и български продукции, сред които «Рамбо. Последна кръв» и «Хелбой» като дубльор на Мила Йовович. Тя е нимфоманката в хитовия сериал «Откраднат живот» и любовницата Веска в «Пътя на честа». За вълнуващите моменти от работата и като актриса и модел и за срещите и със световно известни знаменитости, Нели Чунчукова сега на кафе. Нели, добре дошла. Добре заварила. Как си в този прекрасен топъл ден? Страхотно. Много съм щастлива, че съм тук. Беше ми мечта от много време. Наистина, да си купих роклята специално за тук. Много ти благодаря. Да, и си мислих, че един ден ще гостувам в нея на кафе. Така че силата на мисълта винаги помага. Супер. И страхотно изглеждаш благодаря, в нея. Благодаря ти също. Не напразно си била модел дълго време през живота си. За тази част ще ни разкажеш. След малко имаме едни готини истории, които ще поднесем на зрителите, но по-ми е интересна тази част с актьорството, с тези ти превъплъщения. Как дойде любовта към професията? Ами, като малки с сестра ми много сме си играли на актриси и модели, така че винаги съм имала привличане към подобен тип изяви. Занимавала съм се и с пеене, с танци, всякакъв вид изкуство като цяло. Веднъж отидох на снимки като статист и тогава се влюбих в киното и как се случват нещата като цяло. Всичко много ми хареса. И от статист? Да, първото ми участие беше като статист, като дойдох в София за първи път и така се случиха нещата, че попаднах в един сериал и след това е в една холивудска продукция и се влюбих в киното. Много сериозен път вървиш там. Казвам го не заради друго, като статист, после лека по лека актьорски изяви и пишеш сценарии. Написала си сценария за един мини-филм. Да, късометражен. Късометражен, да, но който отива на много фестивали. Разкажи ми малко, това пък как ти дойде идеята? Някой ти предложи да напишеш сценарий или ти реши, че искаш да направиш такова нещо? Как стана? Не, по-скоро аз съм изключително креативна. Обичам да пиша освен това и имам много идеи за сценарии. И късометражният филм беше най-лесното начало да започна. Написах го края на 2019 година и го заснехме 2020, но после света се обърка от пандемията. Ама има интересна история около Нарисувай ме, така се казва късометражния филм, защото да. Ти първо си тръгнала нещо друго да пишеш. Да, първо имах една друга история и я показах на Димитър Маринов. Аз го познавам от уъркшопите, които прави в България. Той каза, че не става. Подрязваме. Така се посече веднага. Да. И тази е втора. Той ми посъветва, че трябва да напиша нещо, което е близо до мен, свързано с опита ми, за да бъде по-автентично и вдъхновено съответно. Така че това беше втората ми идея. Показаха на няколко хора, те я харесаха. Намерихме екип и го заснехме. Не беше толкова трудно. Разкажи ми за... Тя не е толкова дълга история, защото все пак е късометражен филм. Разкажи ми, за каква е историята? Историята е любовна история между момиче екстроверт и момче интроверт. Лично на мен са ми интересни отношенията между хората и как всеки гледа света и другия през собствената си същност и не се опитва да разбере, че другия вижда нещата по различен начин. И оттам идват много от конфликтите, неразбирателствата ни, както във връзките, така и в отношението ни с всички хора. И оттам дойде вдъхновението ми всъщност. Защото много пъти ти си мислиш, че нещо не се случва или не се разбираш с определен човек, но просто той се изразява по различен начин от теб. Това е мъдрост, която като че ли е присъща за една по-възраст далече от теб. По-напред във времето ти явно имаш. Просто от малко си падам по психология, философия, как общуват хората, вътрешния им свят, как се изразяват навън, връзките с другите и със света като цяло. Помага ли ти това в твоята собствена връзка или ти там не проявяваш такова разбиране? В началото не проявявах. В началото бях повече егоистка, исках да се налагам малко от характера ми това, но с течение на времето се научих да бъда по-разбираща, толерантна
И това ми помага във връзката. Интересно момиче си и странно, защото си една от много малкото мои гостинки, които казват, че не са си мечтали за сватба, не са искали предложения за брак, дори на гаджето си го казала. Да, да. Знам, че повечето момичета мечтават от малки да се оженят, да се видят с бяла рокля. Аз винаги съм мечтала да имам интересен живот, с приключения, много вълнуващ, спиращи дъха моменти. А и съм се виждала много пъти по ревюта с бяла рокля. Да, да. И казах на моя приятел, за да го сплаша, че искам много специално предложение, не искам... Иначе не. Да, иначе ще чуе. Да, нещо много специално, не искам някакво безлично или тъпо предложение. И като всяко нормално момче, той се притесняваше дълго време. Така. До миналата година, когато празнувахме годишнината ни в Истанбул и там изгорях. Нямаше мърдане. Кажи как го направи, защото виждам един красив пръстен в момента, който е и на ръката ти, но... Ами, беше много романтично. Разхождахме се по Босфора с корабче. Слънцето залязваше, имаше птици, цветя по кора, беше много романтично. И тогава беше момент, аз изобщо не очаквах, защото мислех, че да, той се притеснява. Аз непрекъснато с моите прекалени изисквания. Не. Да. Хубаво е, че е риск. Но той е стабилно момче, да. Да. Беше много романтично, много красиво. Да. Еми, добре, сега ще го мъчиш ли и за сватбата да е на някакво супер романтично място и много специално? Да, сега правя същото. Горкия. Да, не му е лесно с мен. Еми, като си избрал такава красавица, ще се старае. Добре, ставаме, имаш да ни разказваш истории, някои ще са по снимки, по видеа, по едни сувенири, които си ни донесла, така че заповядай. Ето тук ще се настаним с теб. Е, там да заповядай, Нели. Мерси. Това след малко ще разгледаме. Първо обаче, гледай пред теб, ще видим с какво ще започнем. Така. Това е една много интересна история, която наскоро научих, между другото. Последния път, като се видях с баба ми, тя ми е разказа. Не знам, до сега не ми е споменавала. Разказваме, че сме били на разходка с нея и сме минавали покрай фотостудио. То е било отворено и аз съм се пуснала от нея и съм влязла в студиото. И след това съм започнала да се катеря по стола и едва ли не да позирам. И фотографката е казала, ден снимаме ли, баба ми, разбира се. След това имаше още една снимка с едно момиче. Ама това е снимка от този момент. От този момент, да. Така, след това какво? След това има още една снимка, която е с едно мече и общо взето съм се чувствала много естествено в тази роля да позирам. Която после става и професия. Да, след това, но на мен звучи просто много невероятно цялата тази история и дори не я знаех доскоро. Всъщност, тук си още малко сладко момиченце, но имаш един период в живот си, в който по-скоро си малко сладко момченце. О, да. Тинейджерството ми беше толкова далеч от женственото излъчване. Ходех с широки дрехи, с къса кадрова коса, без грим. Случвало ми се да ме бъркат за момче три пъти. Така, и какво ти казват? Младеж? Ами... Обичаш? Оле, веднъж... това ли е периода? Да. Обаче съм готино момче. Готино момче си ме бива, да. Ами да, веднъж един таксиметров шофьор ми каза, брат, бяхме пред лекарския кабинет с майка ми и една нейна позната пита, какво му е, така че имаше. Добре, защо? Някакъв бунт ли беше това? Как си, сега какво си мислиш, ами, че защо си го прави? Да. Аз като цяло имам бунтарски дух, много свободолюбив и според мен още тогава се изрази по време на тинейджърството. По този начин, да. Баща ми се беше притеснила, че нещо ми има, но майка ми го е успокоила, че това е период и ще изляза от него. Кога излезе от него и кога стана това красиво момиче, което си днес? 17 започнах да излизам и на 18 вече имах спечелените конкурси, 18-19. И реши, че ти харесва и вече ще си момиче. Ами да, харесвам да съм момиче. Добре, дай да видим с какво продължаваме сега. Това е от снимките на Рамбо.
Има интересна история покрай него. А когато кастинг директорката ми се обади за този филм, аз бях супер ентусиазирана, че искам да участвам и да взема кастинга. Но трябваше да играя отвлечено мексиканско момиче. Момиче ти е това? Да, съм супер светла и на кастинга си сложих по-тъмен фондюте, напръсках си черен спрей за коса. А ти сама се нагласи? Сама се нагласих, да. Аз отивам с подпонки да изглеждам по-така. Пишна мексиканка. Естествено не ме избраха, въпреки всички усилия. И докато пътувах към Пазарджик, ми се обадиха, нещо се беше случило с две от момичетата, да се връщам към София и да отивам към Бояна. Все пак ще те отвличат, така ли? Все пак ще ме отвличат, да. В последния момент всичко беше много екстремно, но и много вълнуващо. И ти обърна, разбира се. Няма как. И как беше на снимките? Видя ли се с Силвестър Сталон? Да, видяхме се. Аз бях изключително развълнувана и впечатлена от него. На една от сцените, нали, на моята сцена, той и дойде и ми каза как би искал да я направя, защото режисираше филма освен това. И това беше... Да, ти дава съвети. Да, беше страхотно преживяване. После не спирах да говоря две седмици на приятели и на роднини за него. Изправо. Много, много вълнуващо. Нямаме тук, за съжаление, снимка, но ти ще ми разкажеш за очевидната прилика с Мила Йовович. И за това как всъщност е трябвало да я заместиш в някаква сцена. Харесваш ли я? О, да. Тя ми беше идол като тинейджър. Имах на им плакат в стаята. И когато я видях на живо, сякаш тинейджър в мен се върна. Бях супер развълнувана. И да разбера, че тя е толкова прекрасна, колкото си я представях, беше още по-голямо удоволствие за мен. Тя е много, много приятна, много, много земен човек, много мила. И това я направи още по-прекрасна за мен. Добре, да, какво беше? Разкажи ми за филма. Какво стана? Как, кой видя приликата? Как стана това заместване? Кастинг директорката като цяло отново. Тя намери приликата, защото трябва да имаш подобна височина, цвят на кожата, за да си дубльор на първо място. Но и като малка баща ми е споменавал, че приличам на нея на плаката. Но аз тогава не му повярвах, мислех, че просто ме кара да си почиста стаята и ми прави комплимент, така че... Но ето, че А самата Мила каза ли ти нещо? Каза ли приличаш на мен или те не казва чак такива неща? Не, но беше много мила. Да. Много добре се държеше, аз не очаквах. Колеги, какво друго ще ни покажете сега? Ще извикам вашия приятел да ви заведе до рентгена. Не го познавам този човек. Как? Не стана ли с него инцидент? Да, но той само ме доведе и си тръгна. Тогава ще се оправите сама. Рентгена е на горния етаж. Лявата страна на коридора. Що на ме заведете вие? Ще се видим, като излезе снимката. Аз си спомням това участие. Гледам ли си? Секси превъзтителката или нимфоманка или каквото там кажем. Да. Но когато ти предложиха и ти казаха какво трябва да изиграеш, бях супер оплашена и супер стресирана. Не знаех как ще реагира приятел ми, роднините ми. И в началото на моя приятел му казах, ще играя пациентка, той беше супер. Пациентка, добре звучи. Той беше супер ентусизиран, супер щастлив, поздравяваше ме, закараме на снимки. После му давах повече подробности и ходих с такси на снимки. Спря така. Да. Но в крайна сметка екипа много ми помогна да се отпусна и да не се притеснявам толкова. А и роднините ми приеха ролята доста добре. Това щях да те питам. Я кажи какво казаха. Даже баба ми каза, че съм страхотна съблазнителка. Кой не иска да чува това от баба си? Така че всичко мина супер. Да. Баба ти явно, тя всъщност от малката. Видяхме първите снимки в фотото. Това другата баба. Да. А, браво. Не, те си. Всички. Еха. Да. Добре, сега има ли някакво предложение, някакви кастинги, нещо в момента или малко трудно в момента с кино? Аз вчера бях на снимки на един сериал и се върнах.
по-зле са нещата заради ситуацията. За съжаление, но... да. Надявам се да се оправя. Да, и аз стискам палци да стига потръгнат. Толкова. Сега обаче ще пообикаляме малко по света, защото Нели, благодаря ти, че си ни донесла ето тук интересни неща. Да ги разделим така, Индия и Китай. Да. Това е Индия, нали така? Тук виждам... Да, това е Ганеш, един от боговете в хиндуизма. Едни хубави обици и... Да, тази картина, това съм аз, моята съквартирантка Аня, която е от Русия. Ми я нарисува последния ден, когато тръгвах, което беше супер мило. Тя рисува много хубаво и рисуваше постоянно там. Да. Отиваш като модел в Индия, нали така? Да, там бях. Знаеш, че в Индия много се модели работят много? Ами, не е типичната моделска дестинация, но когато ми предложиха, аз казах отивам. Беше ми мечта от малка да отида в Индия, така че нямаше как да откажа. И как ти се стори Индия? Ами, хората обикновено казват, че или се влюбваш в Индия, или си отвратен от нея, две крайности, но на мен много ми хареса. Се влюбих още от първия ден. Посещавах различни храмове, забележителности, посетих и Тадж Махал, което пак ми беше голяма мечта. Яздих слон. Бяхте ли много ангажирани или имахте време да си се разхождате, да си обикаляте? Бяхме доста ангажирани, но винаги, когато имах свободно време, излизах и тук съм канена на една индийска сватба. Ей, че хубаво! Да, беше много типична, интересно. Типична такава. Типична, да, беше много интересно с всички накити и видях техните обичаи, беше много интересно. Страхотно преживяване. Имаше ли танци, каквито сме гледали по филмите? Имаше, да. Имаше и модерни танци, нали, съвременна музика, но имаше и индийски танци. Тук да не е този фестивал, да се пръскат с цвети. Тук сме на фестивала Холи. Да, да. И там беше изключително забавно. Общо взето, който оцелиш, хвърляш цветове, криеш се. Много беше интересно. По какви интересни места си била. Браво на теб. Какво хапваше там, защото там знам, че е много опасно понякога с храната. Да, аз два пъти бях в болница като цяло, защото бактериите, които са и във водата, имах проблеми. Първия път. Защо е да пиеш вода някаква, която не е? Не, само от миенето на зъби и от миенето на плодовете ставаше. Аз естествено не пиех от чешмата, това сигурно ще умра, ако го направя. Но само това даваше такава силна реакция в организма. Два или три пъти бях на лекар на системи. Беше много силно ми навреди. Храната не бих казала, че беше много вкусна. Китайската храна повече ми допадна, отколкото индийската. Но вие стояли, предполагам, в хотела, в който сте настанени, така че не е имало... Да. Но не е мой тип индийската храна. И той е слон, с който те виждаме. Голяма мечта е било да яздиш слон. Да, слона, да. Избягала си чак от ангажимента, аз се разбрах. Така, да. Дълго време бях изключително заета и не можех да отида. И измислих гениалната история да се направя на болна. Още предния ден споменах на агенцията, много ми е лошо, не мога да отида на кастинги на другия ден. Мих си зъбите. Да, мих си зъбите и съм на лекар. И на следващия ден се дегизирах с един шал, син, за да ме познат. Измъкнах се от апартамента, хванах си рикша, това е шал. И отидох да язда слон. Беше супер страшно и не го препоръчвам на никой, защото все пак е експлоатиращо за самото животно. Той слон те усети като мравка на гърба си, експлоатиращо за животно. Ими, защото там го карат да става, да ляга и с едни пръчки и не беше... Аз обичам животните, така че не изпитах такова удоволствие, каквото очаквах. Но другия вид общуване е да го храня с плодове или да си го галя. Просто е много по... Много по-добре. И се връщам аз супер ентусиазирана, енергизирана, доволна. И моята съквартирантка ми казва, хайде да отидем на парти. Аз казвам, супер, нали, вече съм набрала енергия. И докато, да, това ми беше костюма с парти очила, цилиндрична шапка, пера. И докато си танцувах на дансинга, се появи и собственичката на агенцията. И дойде при мен и ми каза, чух, че си била болна и тогава ми стана наистина много лошо вече. Да, ме какво сега? То понякога бързо се възстановява човек. И... Да, има кризи. Дай да отидем в Китай. Ето това е от Китай. Не знам, признавам си въобще какво е. Ами... Сапонерка ли? Нямам представа, просто го взех заради драконите. Поставка, може би, добре. За нещо. Да,
Да. Мислих си, че има някакво определено предназначение, иначе така. Нямам идея. И? Китай. А, знаеш, тук можеш да си палиш такива ароматни свещички. Да, вътре, супер за идеята. Да. Разказвай ми за Китай. Там също по работа, нали? Да, там бях пак на моделско пътуване. Началото беше голям културен шок. Всички небостъргачи, иероглифи навсякъде, но после с времето започнах да го оценявам. И имаше големи красоти там. Къщичките си извити по-криви, такава типична китайска архитектура, драконите навсякъде. Беше изключително интересно. Успя ли да обикалиш и из Китай, както в Индия ми кажеш, че си ходила? Не, там не успях толкова, бях по-заета в Китай. Нямах толкова време. Исках да посетя китайската стена, великата да. Китайска стена, но нямах време. Но храната каза, виждаме тук храната, че ти е харесва повече, отколкото в Индия. Да, храната, все още ми липсват някои неща. Сериозно, аз повечето хора, с които съм говорила, които са били в Китай, включително и Светлето, която е пък кулинари, би трябвало... Много и харесва страната, в Китай храната. Да, това ще я да кажа, че те са на региони, там където бях аз, беше много вкусна. Аз до сега ти си първи човек, който казва, че на място в Китай му е харесала китайската храна. Тази част беше много вкусна, наистина. Сядахме на едни такива големи маси и просто завъртахме, да, и си сипваш от всичко, което ти хареса. Да. Добре, тук си имал един проблем обаче с властите, нека така кажем. Лошо момиче. Лошо момиче, какво направи? След едно от участията ни, поради недоразумение с визата, аз и две от моите съквартирантки попаднахме в участъка, полицейския участък. Винаги съм си представила, че ще е готино да ми се случи, нали, да се чувствам по-лошо момиче, но ми се е искало да е било в, примерно, в Италия, където полицаите са по-готини или нещо. Може би. На мен в Китай ми се случи. Гледай, в Тайланд да не ти се случи, да. Да. И беше смешно, защото те ни задаваха въпроси, гледаха ни лошо, идваха с нас до туалетната, все едно сме най-големите престъпници. Или а защо ви задържаха? Какво стана? Имаше недоразумение с визата. Те мислиха, че сме с туристическа виза, а ние бяхме с работа. Да, и докато изяснат нещата, и там и с агенцията се чуваха по телефона и стояхме час и половина някъде. И си правихме селфита в участъка. Трябваше да си измислим забавление. Вие сте модели в края на краищата. Що да не си направиш? Кога ще бъдеш в участъка? Кога друг път ще ти се случи? Иначе ревютата как бяха? Добре, там имаше голяма заетост. Точно заради това не можех да обикаляте много. Това беше за едно китайско списание. Манга стил. Еми, много си хубава. Ето, това е заключението. Благодаря. Аз ти пожелавам много пътувания и приключения, защото каза, че за това си мечтаеш. Да. Една вълшебна и неочаквана сватба да измисли твой приятел, когато му дойде времето и когато ти искаш. И разбира се, ангажименти в кино. Благодаря много. И аз ти благодаря. Това беше ми много приятно. Много хубава рок ли си купил? Струваше си. За предаване. Благодаря ти още веднъж. Продължаваме веднага след рекламата.